Сега ми се къпе и реших аз да повлогвам малко, защото е много забавно. Вчера обработвах един влог и днес ще ходим до Лондон и сега ще ходим да закусваме, след като я си скъпам и не мисля, че се оправим на време, честно казано. Сега отиваме в Оксфорд и ще ходим към Лондон. Сега ще си хванем влак, купихме си с много мъки билети и ще пътуваме доста времено. Само да отбележа, че всичките пъти, в които съм била в Лондон, това е най-слънчевия. Тоест единствения слънчев. И ето това слънцето. Ако ме блъсне нещо, това ще са последни хубави кадри. Ако ще умре, да умреш в Лондон. Аз съм така с Париж. Да, нали? Само да спомена гледката. Сега вървим към Лондон, към една улица с многото герои и хора и има супер много хора. Обаче Лондон е хубаво. Изи, какво правиш? Водя туристическата Вече официално ще умра. Около 30 градуса. Но дори на мен е топло, тъй че... Намерете нередното, пък си се. Не обяхме се, взехме си шоколад. И сега отиваме на гости на кралицата. Пак почваш без мен. Съжалявам. Виж? Какво? Тук се вижда Биг Бен. Предлагам да си вземем влак към 10 часа вечерта и 7 до 10 някъде да гледаме някакви забележителности. Съвсем е възможно, защото мисля, че е повече от 30 градуса вече. Това, както казва Изи, не мисля, че някой до сега се оплаква, че е дошъл в Лондон и му е супер жега. Но мисля, че това сме ние сега. Много в тази ръка. Да, ходим по Оксфорд Стрит и вече наистина не се живее. Има прекалено много хора за събрание на едно място. Има прекалено огромни магазини. Не мисля, че някой... В смисъл, мисля, че само най-лудите възможни. Туристи? Да, всичките туристи биха пазарували тук. Вече се чувствам толкова ауткаст, толкова нетуристически просто. Еми, видяхме най-главните неща. Да кажем, да. Изи каскадьор. Чай сега браво, по браво. експириенс. Браво. Супер. Накрая стигнахме до гарата. Си взехме смутита. И сега трябва да си намерим платформата, което мисля, че ще е трудно, но предстои да разберем. И сме умрели.